Следващата песен е кавър. Трябва формално да представяме парчетата, с което сега си оставим гитара, брат, защото много тежи и ми падат гащите. Следващата песен е кавър, тя е на Arctic Monkeys, ще ни помага младеж за брейкденсинга. Той е младеж. Като си на 26 е трудно да кажеш младеж, но те за тоя, мога да кажа, че е младеж. Спокойно. Какво снимаш? Това струва пари, бе, брат. После ще дойдеш си искам парите. Ще си платиш. Давай. Всички ли са Дайте мост алкохол. Окей. Beautiful. Мерси на организаторите за виното. То е виновно за това, на което вие сте свидетели сега. Пишка ми се много. Давай, бе. Айде! Yeah! Fake tales from San Francisco echo through the room. More point to wedding disco without a bride or groom. And there's a super cool band here in the brightest and the brass is all white wine. And all the weekend rock stars in the toilet practicing their lines. But what I don't wanna hear, I don't wanna hear, I don't wanna hear you. I don't wanna hear, I don't wanna break down from San Francisco, echo through the air. There's a few more faces to buckle, wishing they weren't there. And as the microphone squeaks, a young girl's telephone beat, and she's dashing through the exit and she's running through the streets outside. Oh, you've saved me, she screams down the line. The band are fucking wank and I'm not having a nice time. I don't wanna hear you. I don't wanna hear you. Well, whisper thinks it's amazing though, but all that's left is the proof that love's not only blind but dead. So get up and run, but don't put down the echo. Yeah, yeah. But don't put down the echo. Get up and run, but don't put down the echo. Get up and run, but don't put down the echo. Тук се танцува на тази част. Знаете, че ми спасихте живота. Да! Моите колеги го знаят, те ми спасиха живота буквално. В смисъл. Като почнаме гостито, Ивето, Мария, Насио, Герито, Икса, Пацо, всичките те са Благодаря причината за ти! това ни има. И то малкият тука. Не му разбрах името. Обявявам края на концерта с тази песен. Човека ми каза. Антидот се казва вече. Настройка. Една минута, максимум 2.
Извинявам се пред всички, че сета няма да е пълен. Сета... Последно... Окей, значи не обявявам края на концерта. След нас идва края, да. След вас идва края. Добре, какво ще трябва, бе, да мога майката? Айде, още! Вижте колко вино има. Не знам. Последно какво правим? Настроихме се вече. Свири, бе! Следващото парче е авторско, не е кавър. Поздравявам отново те, дето пеят на плейбек. Пожелавам им цял шибан живот да пеят така, за да има място за нас. Те, дето не пеем на плейбек. И след това ви казвам. Аре! Yeah! Парчето се казва Породива отрова на български. Антидот. Soaking and it's sweet and bitter, I can barely shut them out. First poison can be an antidote, depending on the dose. On the other side of every nightmare, there's a beat of fear and pain. Няма място вече.